Che le cazzo. Dove io? Намираме се в катедралата на Барселона. Това е двора. Малко странно всичко е отворено. Вътрешният двор е даже с фонтанчи, с гъски. Мама, ти си тук? Не, ти си тази тази. Цялата катедрала е отворена, много е странно. Е така на такива ниши. Не се наричат ниши, ама не знам как се наричат. За пръв път обаче виждам такава отворена катедрала. Марти, искаш ли да снимаш? Толкова отворено. Тази пъска е истинска. А тук я намеси, когато гляме и докати, когато има друга скоро. Дай пари за това, това е реши. Дай, дай, ще ме маке бот. Джо. Thank you.
lắm. Влизаме и във вътрешната част на катедрала. Страхотно е. Горе на пътя на катедралата. Ей, ай, какво да правим с кема, кой е да, не е полно, кой е добре, мамо. Да. И морето се вижда, видяхте ли? Guarda l'amore, guarda la cosa, guarda che roba.
Това е паметника на Христофор Колумб, който се вижда. Ние вчера стигнахме. Беше късничко, за да се качиме на върха му. Днеска не знам, ще имаме ли време. Трябва да стигнем и до националния дворец. Мама, ето я позиция. Връхчетата на Саграда фамилия. Окей, това към бана ли? Много, не една. Ха-ха-ха, видях. Да прилича на улично осветление. Откъде да знам, че се към бани? Съди се. Марти, усмивка. И така, пак си влязахме в катедралата. Гледали ли? Не сме я доразгледали, да. Продължаваме. Намираме се пред входа на катедралата. Ние всъщност влязохме през един друг вход, градина, който също беше много хубав. Що разгледахме в целената, като беше хубава.